A želo, gdje se tamo baviš? Gdje znaš da bi izbijam kočela tamo? Izbijam kočela tamo već. Da. Lekičku, lekičku. Tantrata, tantrata, tantrata. Davaj, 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 davaj. Davaj! Папа, сега, тук, заходи малко, виж как са захождали. Така, заходи, давай, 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 давай. Лекичко, лекичко си го пускаш, лекичко пускаш, въртиш, така, браво, въртиш, газ. Лекичко. Стига. Пален, пален върти. Стоп. Дава, да, тук си го знаем. Точно, правилно. Браво, лекичко. Така. Ей, да е. Десен. Аре бе, турист! Давай, давай, давай! Ляв. Лекичко, ляв, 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 ляв. Под под дървото. Под под дървото трябваше. Дас! Дясно, дясно. Върваме да ни удариш, аз това гледам. Тук трябва да се намаля. Да, тук леко, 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 лекичко. И като пускаш с газ. Пускаш леко с газ. Газ, браво. Така, леко, леко. Ляв. Тук е лекичко. Дай, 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 дай! Газ, газ, не, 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 не. Стига, стига, газ. Защо намали? Стой мирен, стой мирен, стой мирен. Стой мирен. Стой мирен, бе, стой мирен. Ой, стой мирен, бе. Наше е всичко точно ли? Всичко е точно, няма греха. Добре. Ко? Леветка? Е, тя трябва отзад да я отпуснеш. Добре, дай го обърнем. Дай го обърнем. Айде го обърнем, айде го обърнем. Давай да го обърнем. Дай! Раз! Два! Три! Дай, айде! Давай! Ще продължи като му. Няма да продължи като му. Ама да навърти голана. Бръди се отпред, разпред! Дай, ще оттава! Върти се спиратка! Спиратка! Алекс! Спиратка, да. Пусни леко! Пусни леко! Пусни леко спиратката! Кай да запали! Не, не, не! Не! Пусни, пусни! Дай малко десен! Десен е на сам! А, да! Чао, сега се глизам отдолу! Стига! Пускай надолу! Пускай! Няма спирачка, не съм натиснал нищо. Освободил скорост. Освободил скорост. Леко! Спирачка! Ляв, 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 ляв! Сега! Аз ще го изпратя в бойбота. Качи се, Селин. Давай, Александър. Давай, давай, давай. Ясно, ясно! Той мирен! Така, трябва да запалим. Чакай! Чакай малко. Поли! Сега! Сега, чакай малко. Ще ма дразни нещо. Е, пана, че ще ми свали. Бъркам за. Да.
Добре. Това ли е изправен? Отко слушаш кари си ме? Отко слушаш кари си? Дай, дай малко леп. Малко леп. Не бързай толкова. Как си? Супер! Я изкарай главата от водора. Лекичко. Лекичко. Не? И нагоре. Дай му газ! Десен! Браво! Давай! Само ми изтървах там. Е, ми забравя изтървах. Направим се. Случва се. Нисто ли? Давай, дясно. Сървах. Ляво. Аз си мислих, че с газ си мина. Е, да, няма да стане. Давай, дясно. Ляво, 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 ляво. Давай, давай. Дай, бъл, бъл, тукаш ли? Дай, бъл, бъл. Не, тук не работи. А, да.